имало едно време в една чудна страна. Едно самотно дърво. То много искало да си има свои приятели, обаче въобще не осъзнавало, че там, където се намираме, не се допускат други живи същества. Но един ден при него дошла една катерица и започнала да го гризе в основата. На дървото толкова много му харесало, че си помислило, че вече има приятел. Катерицата толкова продължително го гризала, че то накрая паднало. Докато падало, не усещало абсолютно никаква болка. Но изведнъж от тънера започнали да цъфтят прекрасни цветове, които толкова бързо пораснали, толкова бързо се разлистили, че дърветата станали две. Така дървото вече не било самотно, а си имало приятел верен до гроб. Шекспир, то като какво съм по-известен тогава? Извинете ли двамата, кои сте? Ние тук призоваваме духовете на Уилям Шекспир и Мигел де Сервантес. Вие двамата не изглеждате много като такива. Така е. Но явно това сме ние. Щом сте ни повикали и ние сме дошли, значи това сме ние. Каквото повикало, такова се е обадило. Много добро наблюдение. Сега си давам сметка, че аз наистина съм Сервантес. Но освен това, нищо друго не знам. Да, значи знаеш кой си. Ти кой си? Уилям Шекспир, очевидно. И вашите имена са записани по страниците на историята.